Здравейте в нашия нов епизод в YouTube канала на KnifeBG. Днес ще ви покажа нож, който е по-различен от останалите в предходните видеа. Това е един нож за врат на Walther. Моделът се казва 522 TSK и както може да се сетите от името, носи своето заглавие на така известния пистолет Walther 522, който е полимерен пистолет и съответно тази дръжка, тази ръкохватка е направена от същия полимер, от който е направен и пистолета Walther 522. Доста го наподобява и с шарката. И с тактическия си вид, разбира се, ножа е с танто острие, черно покритие на 440C стоманата, характерно за този ценови клас. Имате грапова част отгоре на дръжката, така че да може да прилагате натиск, евентуално ако се наложи да режете нещо малко по-сериозно с него. Канията е от Kydex, което в този ценови клас най-често са от някакъв полимер, ефтина пластмаса или нещо от сорта. Тук канията си е изцяло Kydex с доста удобна и дълга връзка с класическа закочалка отгоре с топчета. Много сериозно стои ножа в нея. Правихме си опити, въртяхме го като махало девен. Ножът не изпадна. Дебелината на острието е 2,9 мм. Общото тегло на ножа е 39 грама. Може да видите в горната част върха е леко изтънен за по-добра пробивна сила. Имат опции за връзка на паракорд. Един много симпатичен нож. Идва си с готина кутия, разбира се, с кратки характеристики отгоре. Може да го намерите в нашия магазин knife.bg или да го вземете от сайта ни. Ако имате предложения какъв нож да снимаме в следващото видео, пишете в коментарите. Отворени сме към всякаква комуникация, градивна критика или какво да още се сетите, защото, както винаги обичам да казвам, имаме много какво да научим от хората, занимаващи се с ножове в България. Сабскрайбнете се за канала и ви очакваме в следващото видео.